в този прекрасен воден Малобучина. За да може отново тези прекрасни риби да ни радват всеки път, когато сме тук. Оп, потегли торпилата. Сега ще помолим Алекс да ни покаже как точно лови тези големи трофейни шарани на Малобучино. Какви въдици използва, колко либри са, колко са твърди, какви сигнализатори, системи, стойки, влакна и монтажи. Нека първо да те представя още веднъж, така, след като показахме вече две от рибите, които улови днес. Да ни кажеш така за начало, от колко време си шаранджия, от кога се запали по този риболов? Значи аз съм много отдавна шаранджия. Бях 8 годишен, когато за първи път тръгнах за риба на река Искър. Това беше точно преди 31 години. Доста отдавна. Доста отдавна е. От тогава по същия начин лова, както и до днес. Примерно тръпката винаги съществува в мене. Но оборудването, разбира се, постоянно го сменям. В момента съм с едни от доста добро оборудване. Значи за пръчка какво мога да кажа, че използвам? Това е GRC Skyliner. Макарите, които използвам, Shimano Aerotechnium 12000. Един уникален модел. С него е направен и рекорда за далечно замятане. Една уникална макара. Сигнализаторите, които ползвам, Delkim, а модел е Delkim Plus. Ето и хенгерите, може да се види, които ползвам. Или на по-нормален език обтегачи. Да, или не ги наричате точно така, или свингери, да. За влакно използвам Barkley Big Game. В случая ето този син цвят. Колко е дебел? В момента влакното е 0,38, тъй като не гона големи дистанции. Значи задължително връзвам шок-лидер. Шок-лидера го намотавам в зависимост от обема на шпулата. Обикновено правя около 10 намотки. За монтажа какво може да се каже? Това е монтаж инлайн. С колко грама улов? Уловото в момента, което използвам, е 70 грама. Някои шаранджии ще кажат, че трудно се самозасича рибата при такова улово от 70 грама. Аз не мисля точно така, тъй като резултатите говорят сами по себе си. А според мен по-малкото улово е фактор, примерно, линията. Един вид по-незабележимо е. Значи за повод ето на този монтаж съм сложил Мерлин. Някъде около 12 см е дълъг той. Съвсем къс. Да, по принцип не лова с поводи по-дълги от 15 см. Куката е 6 номер на Гамакацо. За стръв използвам или протеинови топчета, или царевица, в зависимост от мястото, където сме хвърлили. А след малко предполагам, че ще ни покажеш как я закачаш. Ето този монтаж, той отново е инлайн. Повода е Super Mantis. Кука корда номер 4 Longshank. Ние сме подготвили специално за протеиново топче от порядъка на 18 до 20 мм. Значи задължително нещо, което аз правя, почти не го забелязвам от другите колеги, това е ето този вирвел, който задължително го слагам, тъй като много често използвам ПВА пликчета или ПВА чорап. Ето от тук се откача съответно и се нанизва. Това маркуче е пак на фирмата Корда, вирвела също. Следващия монтаж, то отново е инлайн. Името му е Snake Skin на Кристън. Този повод се води най-невидимия в света. Ето самото покритие тук не е толкова здраво, но когато го оголиме, значи в момента е мокър и няма как да стане, той става на много нишки и почти незабележим за рибите. И не го усещате, тъй като тук е мек, а насам е с твърдо покритие. Да. Наистина. А има ли разлика на коя въдица най-много кълват рибите тук? Мога да кажа, че всичките монтажи ми работят добре. Всички работят добре. Да. Просто това е монтажа, който го използвам най-вече, където има тиня. Ясно, да. А как е дъното там, където си избрал да ловиш? В ляво може да се каже, че е по-тинесто, там където и хвърлям този монтаж. Да.
мерлина. Има една граница тук от 15 на 20 метра, където е камъни. Опитвам се да я прескоча, тъй като често куките се тъпат и попадат в закачки. Сега Алекс ще ни обясни как точно монтира стръвта, на каква стръв лови и как точно хвана тези два шарана, които видяхте преди малко. Сега ще ви покажа метода, на който хванах точно люспестия шаран. За целта взимам протеиново топче и го срязвам точно на половината. Взимам второ по същия начин. Нанизвам ги ето по този начин. Следващата стъпка е, използвам ето този ПВА конец на фирмата Кристън. Като за целта трябва тези половинки да ги нанижеме на конеца. Откъсваме го тук. Правиме възел, за да не изпаднат при самото замятане. Повтаряме го и ги придърпваме съответно да има някакво отстояние едно от друго. Така, оставяме ги на страна и зареждаме самата стръв. За стръв използваме същото протеиново топче. Слагаме съответния стопер. Ето как става това. Придърпваме го. И стръвта е готова. Нещо, което лично аз правя, за да има по-голям аромат е, като леко с ножа. Ето така го настъргвам. И подхождаме към връзване на ПВА конеца. Ето, може и така да се направи, да се вържи самия косъм, за да не се получава оплитане. Ето, готови сме за замятане. Алекс, точно това е системата и стръвта, на която хвана този люспестия шаран. Кръглия. Да, по същия начин, както в случая, две нарезани протеинови топчета и за стръв 1,20 мм. Ясно. Значи ето една от тайните на успеха на Алекс. Може да видите тук. Сега ще подходим към направата на другите два монтажа. Като за целта използваме отново протеинови топчета. Повода в случая е Супер Мантис, след което слагаме стопера. Би играчка си общо взето зареждането на стръвта. Прецизна дейност. Екстра. Ето как става. Значи, можем да го дипнем в някакъв аромат. Много добри успехи ни дава ето този аромат на Скопекс.
На Кевин Неш. Кевин Неш. Наистина малко скъпичък е, но и самото време, което стоиме по водоемите, не ни е безценно. Тоест ни е безценно. Шаранджийския риболов общо взето е доста скъпо удоволствие. Доста скъпо и все по-скъпо става. Но пък емоциите са сериозни все пак. Емоциите са Такива сериозни риби. Дано да има все по-хубави такива големи риби, както е в този водоем Малобучино. Значи, може да го хвърлиме така, може да направим съответната лента. Друг вариант е да сложим паста. Значи, в никакъв случай не трябва много да е дебел слоя. Значи, малко трудно се нанася върху този тип на Кевин Неш, тъй като той е на маслена основа. А целта на тази паста е да създаде облак или? Целта е да създаде някакво петно и да привлечеме шарана. Подхождаме към направата на третия монтаж. За целта използвам топчета. Отново стрелта ще бъде протеинови топчета на Mindline. А на всичките тези топчета си имал едри риби, хванати. За тези топчета мога да кажа, че съм имал най-големия успех на този водоем. С тях хванах най-големия си шаран, който е 15 кг. Ето как нанизваме ги. Отново накосам. Отново накосам. Задължително най-съвременния метод. И куката остава свободна и шарана не е толкова плашлив, по-лесно захапва топчето. Значи повода, както казахме, Мерлин, тъй като мястото, където ще хвърлиме тази пръчка е тинесто. Ето, слагаме стопера. Значи може да го дипваме, а може така да го оставиме. В случая ще използвам отново този аромат. Аромата на Скопек също беше плодов, така и много интересен аромат на нещо на праскови, на кайси, да го помиришеме. Много хубаво мирише, браво! Що не съм шаран? Следващата стъпка е Алекс да ни покаже с какво и точно как захранва, как примамва едрите шарани. Значи ето какво представлява моята захранка. В домашни условия съм сварил твърда царевица. Значи в никакъв случай, ако искаме да ловим едри шарани, не трябва да я преваряваме. Много зависи от самата царевица какво представлява, но в никакъв случай повече от 20 минути няма вара. Освен царевица, виждаме и разни други работи вътре. Значи някъде, може би 5 минути преди да изключа котлона, слагам жито. Ето, вижда се. Значи слагам жито и коноп. Също в захранката нарязвам и протеинови топчета. Използвам и ето тези пелети. Тук мисля, че ето виждат се, те са на рибна основа. На самия водоем непосредствено преди захранването слагам и ето от този вид пелети. Бързо разтворим. Непосредствено преди захранването разбъркваме хубаво сместа. Ето как разбъркваме сместа. Значи в никакъв случай не трябва да прекаляваме с тези пелети, които сложихме, тъй като привличаме и по-дребните риби. Може би първо да фърлиме въдиците или?
Или ти с това си ги хвърляш? По принцип не, когато е близки дистанции използвам. Не го използвам, но... Да, ние, нали... Значи ето тук, както казах, задължително този възел го оставям най-долу и когато е нужно, даже може да се навие и ръчно. Иначе рискуваме да скъсаме линията и най-вече да навредиме на шараните. А въдиците ги мяташ на колко разстояние горе-долу една от друга? В случая може би на около 30 метра. На около 30 метра. Не използваме голяма дистанция. Да. За целта избираме даден ориентир, за да може после и да захраним на същото място. Точно сега стават 24 часа откакто сме тук. За съжаление, оттатък, където ловят Ицо и Жоро, имаше само 2 удара сериозни на шарани през нощта, но за съжаление се откачиха и двата. Единият за малко е заснет, ще може да го видите. Оказа се за тези 24 часа, че рибите са в плитката част на водоема, сиреч тази му половина насам, докато в дълбоката част, в която бяха застаналите, минаха само 2 инцидентни риби през нощта. Като не броим, разбира се, каналните сомчета, няколкото канални сомчета, които Христо лови. Бяхме изправени пред следната дилема. В разговор с Ицо и с Жоро, те обсъждаха варианта да се преместят с целия багаж от към по-плитката част или с помощта на лодка да нанесат въдиците именно в същата по-плитка част, както може да видите в момента. Христо захранва и ще пусне една въдица в непосредствена близост до въдиците на Алекс. А другите, останалите въдици ще бъдат по-далече, но пък за сметка на това в плитката част на водоема, тук където виждаме да играят доста едри шарани. След като Алекс ни показа как забърка захранката, сега се надявам да ни покаже и как захранва с нея. Значи за целта използвам този спот на GRC Skyliner 4,25 либри. За целта използвам тази ракета на фирмата Корда. Тя е уникална, тъй като много лесно, след като се изсипе, излиза на повърхността и лесно се вади. Значи пристъпваме към захранване. Догоре ли е пълниш? Значи не съвсем догоре, тъй като при самото мятане част от нея се изсипва. Ето леко така натискам, за да не се изсипва. Целта ни е да попада точно на определеното място. Набелязваме определен ориентир. В случая аз използвам някои от беседките. Ето и как лесно излиза над водата. Ето изсипа се веднага. Там в момента се намира и най-лявата ни въдица. А каква е дълбочината там? Дълбочината предварително съм измерил с маркер и е някъде около от порядъка от 2,10 до 2,70. Значи подхождаме към захранване на следващата въдица, в случая средната. И пазиме колегите от среща.
Ето е как излиза над водата, което ни улеснява и не ни изморява. В случая няма да храня много в случая. Ще наблегна по-скоро на точността. Това колко метра е горе-долу? Около 30 на метра. Даже може и 40 дни. Ето. Може и повече да. С настъпването на същинската есен, шараните усещат приближаването на зимата, което ги кара усилено да търсят храна и да трупат запаси. Това обаче съвсем не означава, че всеки, заметнал въдицата във водата, успява да хване едър шаран. Модерният шаранджия използва специални стойки и сигнализатори на кълване, различни ефективни монтажи и много често лодка, с която се вкарва както стръвта, така и захранката. Тя най-често е предварително накисната стара царевица и протеинови топчета. Напоследък риболова на косъм с протеинови топчета става все по-популярен и на много от водоемите именно на тях кълват едрите шарани. Ето, че още докато лодката с Христо не беше излезнала на брега, последва удар на неговите въдици, които преди по-малко от 5 минути вкара съвсем в близост до петното на Алекс, който е събрал рибите тук в плиткото, ориентирал се е добре и ние сега ще се възползваме от това, за да могат и другите наши участници да покажат уменията си във ваденето на едри шарани. Ето в момента може да видите, Христо все още вади тази хубава риба от среща. След малко ще отидем там, за да я заснемем и нея. Риболовът с протеинови топчета има множество предимства, основното от които е, че поради големината му не могат да го налапат нахалните червеноперки и каракуди. Освен това, то запазва аромата си повече от 24 часа във водата и по този начин се подбират само едрите риби. Местата, на които се залага стръвта, се маркират с шамандури, пред които се захранва на всяко ново вкарване на такъма. Хвърлят се по няколко шепи стара царевица и по 20-30 протеинови топчета. Във всеки водоем има много плевелни риби, които няма как да опоскат този вид захранка и тя остава на дъното, докато се появят едрите шарани. След всеки удар трябва наново да се захранва, тъй като появят ли се гигантите, само за няколко минути умитат всичко. Значи, какво е кашица, като няма шаран и сома е риба? Ами, като се налага. Я да видим сега колко тежи. Колко в момента? Колко? 19,500. 19,500 ще премерим после без рибата дюшека.